Подлезите в района на ЖП и автогарата са в окаяно състояние. С времето те са се превърнали в места, където хората си изхвърлят бокулците, въпреки че предназначените за това кощета са само на метри. Освен това, те са подобие и на обществена тоалетна за облегчаването на всякакви нужди. Пантеонът на възрожденците, за който ви съобщихме, че отново е привлякал вниманието на графити-любителите, е в буклуци, които не са почиствани от доста време. Другите сигнали, които получихме, са за района около Сарайския мост, който тъне в мизерия, за останки от сграда, намираща се на улица Николаевска номер 62, която според очевидци от години е в това състояние, а през лятото там се разнасят всякакви миризми. Друг обект, който привлече вниманието ни, е стара постройка срещу арменския дом в района на професионалната гимназия по речно корабостроене и корабоплаване. Ако 5D технологията беше навлязла в телевизионните репортажи, след този материал щеше да ви се наложи да си проветрявате апартамента. Потърсихме за коментар директорът на дирекция екология и транспорт към община Русе Георги Игнатов. Той каза, че е извършена проверка по нашите сигнали. Стана ясно, че някои от терените не са собственост на общината. Игнатов допълни, че ще бъдат изготвени констативни протоколи и изпратени предписания със срок до собствениците, юридически или физически лица, за да бъдат взети мерки. Ако такива не бъдат предприети... И вече се вземат отношения, пак по наредбата и по закона, т.е. вече пристъпваме към санкции, като глобите са по наредбата от 20 до 200 лева, а по закона са от 2000 до 10 000 лева за физическо лице и от 5 до 20 за юридическо лице. Георги Игнатов допълни, че част от местата собственост на общината ще бъдат почистени още утре. За останалите обекти ще бъдат сигнализирани собствениците. Ако попаднете на други замърсени терени, можете да съобщите на дежурния телефон 112, на електронните пощи на отдел екология и на кмета на общината.